Сега Добро утро Европа продължава с това, което се случва на пазара на имоти в края на лятото. За тенденциите преди зимата ще разговаряме на гости ни Александър Бочев от Национално сдружение недвижими имоти. Здравейте! Здравейте! Всъщност, какво можете да откроите за това лято? Лятото е времето, в което сделките с имоти по принцип се раздвижват. Какво беше това лято? По-скоро аз бих казал обратното. Юли и август традиционно са малко по-слаби месеци в продажбата на недвижими имоти, имайки преди, че това е отпускарския период. Де-факто пазара на недвижими имоти се раздвижва малко след това, през септември. Очаквани, може би, най-силното 3-месече, традиционно най-силното 3-месече, последното октомври, ноември и декември. Не бих казал, че има нещо, което се случва драстично на пазара на недвижими имоти. Появи се информация, че сделките са замръзнали, така да се каже, че не се случват. Вярно ли е? Не бих казал. Това е прекалено силно казано. Да, по статистика от Агенция по вписванията, за първото полугодие, спрямо първото полугодие на миналата година, има известен спад в продажбите. По-точно за София това е около 11%, Бургас и Варна около 17%, Пловдив около 13%, но тук трябва да кажем, че в сравнение пък с 2001 година този спад е доста по-нисък. В момента сме на нива продажби от 2019-2020 година. Но ако този разговор го водехме през 2020 година, вероятно тогава щяхме да кажем, че пазара е в страхотен подем. Така че това са съвсем нормални на пазара, рамките на 10-15% движение нагоре-надолу на продажбите. Но така или иначе няма и големи флуктуации около цените, които така по статистика леко са паднали, но за хубавите имоти на привлекателните места... Така е. Цените последните, бих казал, дори 2 години, те може би да кажем, че замръзнаха, стоят на едно и също място, няма големи движения нито надолу, нито нагоре. Да, пазара е малко сегментиран, в зависимост от качеството на строителството, в зависимост от местоположението на обектите. Да, има сериозно търсене за качествени имоти на добри локации, изпълнени от утвърдени строители. Така че цените, да, те са стабилни, няма сериозни движения през последната година. И не можем да се надяваме на поевтиняване. Зависи от коя гледна точка. Ако сте продавач на имот, вероятно не бихте се надявали да паднат цените. Аз мятам, че това е най-доброто състояние на пазара, както и за продавач, така и за купувач. Той е предвидим. Разбира се и за нас посредниците, защото по този начин можем в малко по-дългосрочен план да планираме. Лошото е обаче, че няма като че ли имоти и тези, които са хубави, бързо свършват, поне такива са моите наблюдения. Да, това е факт. В момента се предлагат имоти в строеж на зелено. Да, тук може би да има малък отлив от покупките на зелено, но пък за сметка на това, след изграждането на сградата на етап груп строеж и дори след това разрешение за ползване, имотите свършват. Реално сме поставени пред една такава ситуация. Ако искате да купите качествен, хубав имот на добра локация, трябва да го купите на зелено. Да, тогава носите пък някакъв риск, но ако искате да не търпите никакъв риск, почти няма какво да купите качествено, защото те са свършили по време на строителството. За старото строителство наистина много бързо свършват. Дори видяхме опашки от клиенти за огледи, нещо, което аз лично не бях виждала досега. Така е. Наистина, имотите, които са въведени сгради в експлоатация, действително са много малко на пазара, а пък желаящите да купуват такива имоти са повече. Затова се получават и опашки, не бих казал, но има сериозен интерес. Виждала съм го в центъра на София. Да, на някои много добри локации е така, но бих казал, че има интерес към такива имоти. Какво предвиждате да се случи с цените? Очаквате ли някакви промени до края на годината, в началото на следващата? Зависимо от две много важни неща. Първо, 2024 година, какво ще предстои на макроекономическо ниво? Ще бъдем ли приети в Шенген, ще бъдем ли приети в еврозоната? Също така много зависи банките от тук насетне как ще реагират на пазара, дали ще има повишаване на лихвените проценти по кредитите. Те сега се задържат на едни много приемливи нива, около 3% и под 3%, което мотивира купувачите на имоти да търсят имоти. Ако това се промени в посока покачване на лихвите, най-вероятно ще има малко понижаване на цените на имотите поради намалялото търсене, но пък за сметка на това, ако бъдем прияти в еврозоната, най-вероятно пък ще има някакво увеличение на цените. Не мога да кажа със сигурност какво предстои. Най-вероятно няма да бъдат драстични промени нито надолу, нито нагоре и тези цени ще се задържат и през следващата година. А сега нека да видим какво се случва с цените в Великобритания, защото там се появи информация, че тръгват нагоре.
Цените на имотите в Великобритания се покачват според националната статистика. Британските жилища са станали с 0,6% по-скъпи на годишна база за периода до юли, но това е най-малкият ръст от пролетта на 2020 насам и с него средната цена на един имот става близо 290 000 паунда. В британската столица обаче има годишен спад от близо процент, с което жилищата струват средно малко над 500 000 паунда и може да надвишат 1 милион в някои от случаите. Междувременно отвъд океана онези, които купуват имоти и го отдават на наематели, се оказват в задънена улица. Според нови разпоредби за краткосрочните наеми в Ню-Йорк, собствениците трябва да се намират физически на мястото за настаняване и да го споделят заедно с наемателя. Не се позволяват и повече от 2 гости. Според поддръжници на регулациите, те позволяват апартаментите да не се превръщат в хотели, но мерките вече предизвикват и недоволство. Намираме се в Ню Йорк. Всичко е много малко и правилата нямат логика, ако се счита, че трябва да споделям апартамента си и наемателите имат достъп до всяка стая в къщата ми. Не съм сигурна, че повечето туристи нямат проблем с това. Нали затова има ключалки на вратите на хотелските стаи. Глобите за нарушителите достигат $5000. Притеснена съм дали ще мога да си позволя разходите, които имам без краткосрочния наем. Наистина искам да мога да подкрепя семейството си. Ситуацията ме постави между чука и наковалнята. Заради промените редица платформи, сред които и Airbnb, премахнаха много от офертите за краткосрочен наем в Ню Йорк. Сега продължаваме с разговора, като заговорихме за наеми. Какво се случва с пазара на наемите при нас? Защото сега е момента, когато студентите започват учебни занятия. Сега е най-активният сезон. Така е, края на август, септември, това е най-активният сезон. На пазара на наеми бележим известно покачване на наемните нива през последната една година. Даже би казва и година и половина. Цените на наемите се покачиха. Разбира се, и те не е в някакви драстични нива, но с 10 на 15% имаме покачване в сравнение от 2020-2021 година. Този бум на наемите през септември, той е ежегоден, така че той не води до някакво сериозно покачване на нивата. Просто през този период няма апартаменти, които може да наемете. Как се движат цените в големите градове на наемите? Имате предвид за наемите. Ами да речем в София, разбира се, пак много зависи от локация, зависи от вида жилище. Двустайните апартаменти са на нива между 300 и 600 евро, тристайните между 400 и 900 евро. Това, което е важно да отбележим за наемите, че се търсят най-вече добре направени, добре обзаведени апартаменти в близост до метростанции и в близост до бизнес центрове и учебни заведения, висши учебни заведения. Доколко тези цени, които имаме в момента на имотите, не са напомпени? Ами, вижте, аз никога не съм бил почитател на балоните, на напомпаните цени и така нататък. Цените на имотите, както цените на всяка една стока, са функция на търсенето и предлагането. Докато има търсене на тези цени ще бъдат такива или ще върват нагоре. Когато търсенето драстично спадне, тогава цените най-вероятно ще тръгнат да намаляват. Но чухме преди малко и за цените в Великобритания. Там движенията са в рамките на 1%, 0,6, 1% нагоре-надолу. Това са съвсем нормални движения на пазара. Сравнявайки цените, разбира се, тук и в Великобритания или в която и да е друга европейска държава, трябва да правим съпоставка между съизмерими неща. Не може да сравняваме цените, да речеме, в София с някакъв малък провинциален град в Германия или в Великобритания. Да, там може да има и по-евтини цени от София, но сравнявайки цените в София и Лондон... Да, те са малко некоректни, обаче много хора ги правят и казват, Германия е по-евтино, отколкото в България. Не, това не е така. Защото ако сравняваме столиците, между Лондон, Берлин и София има драстични разлики в цените и то не в полза на София. Така че има къде да гоним и най-вероятно, дай Боже, някой ден може дай Боже да не стигнем. За панелните жилища е интересно и това е един сегмент, който в момента също бележи ръст, за моя изненада. Ами поради факта, че панелните жилища съществуват и са на пазара и са въведени в експлоатация, човек може да ги купи и да започне да ги ползва веднага. И те ли ще държат цена в бъдеще? Ами тук вече има известна разлика между цените
растежа на цените на новото добро тухлено строителство, дори и по-старото добре изпълнено тухлено строителство, дори ако щете и блоковете, които са с конструкция ЕПК, тези високите блокове на 18-20 етажа и панелното строителство. В крайна сметка панелното строителство изисква една сериозна реконструкция, санировка, не каквато ние тук възприемаме само с смяната на топлоизолация или дограма, укрепване на конструкция, подмяна на ВИК и ел инсталации, както беше направено в Германия, между другото, което удължи доста експлоатационния им срок. Тук, за съжаление, това не се случва, така че смятам, че панелното строителство няма как да търпи такова повишаване на цените, както останалото. Тоест, той е стигнал своя пик. Така мисля. И в края на разговора да купуваме или да продаваме. Време ли е? От каквото имате нужда. Човек трябва да с нуждите си. Ако имате нужда да купувате, купувайте. Ако трябва да продавате, продавайте. Пазара се движи по-скоро от демографските фактори, а не от спекулативните сделки. Благодаря ви. А ние продължаваме.